Канарските острови. Прибира се вкъщи. Добре, слушай, искам ти кажа нещо. Знаеш какво направи Денис? Папи Денис. Да, слушай. Ще ходя на Тенерифе. Подари ми билети. Ще си те. Абе, мамо! Какво? Слушай, знаеш колко съм щастлива, знаеш каква мечта ми е да отида, погледни. Ето ми билетите, ще ме води и на Канарските острови. На Канарските острови? Да. И аз съм щастлива. Бързия кредит с 50% лихва. Не мога да повярвам, че майка ми реагира така, вместо да се зарадва за мен. Знам, че напоследък имаме... Александра се скарва с майка си, която настоява тя да не ходи никъде, а да си гледа следването и детето. Конфликтът ескалира. И двете си разменят силни и остри думи. Не мога да позная собственото си дете. Анес беше толкова отговорно и сериозно момиче, а покрай това Денис направо се е побъркала. Станала също